Да позволи ли България на Северна Македония да започне преговори с Европейския съюз за присъединяване или да не променя досегашната си позиция? И какво да очакваме от срещите на премиера Кирил Петков в Скопие на 18 януари? Мой гост сега е бившият вицепремиер и министър на отбраната и лидер на ВМРО Красимир Каракачанов. Здравейте! Здравейте! И за много години! Живи и здрави! Живи и здрави да бъдем! Нека преди началото на нашия разговор да отидем буквално за няколко минути до Битоля, за да чуем Любчо Георгиевски, който е председател на културния център Иван Михайлов там. Да, точно така. Добро утро на вас, господин Георгиевски, за много години. Добро утро за много години. Здравейте. Сега, организациите на македонските българи в Северна Македония изпратихте писмо до президента Радев, до премиера Петков, до председателя на Народното събрание Минчев, въобще до всички политически лидери тук в България, да не правят никакви отстъпки по въпроса за вашето равноправие в Северна Македония. Кажете ми ясно и честно, от какво точно се притеснявате? Ние като организация на македонските българи изпратихме призив до политиците в Република България за решително нашите права като българи в Република Северна Македония. Нашето достоинство и съществуване като цяло. Подчертахме, че ключът на бъдещето разрешаване с Европейския съюз да биде равноправието и не отстъпки от историческата истина. Ние, като македонски българи, страхуваме се, ако това не се случи. Не искаме това да остане само на лист хартия, като е било с договорът. И това би останало като позор на нашия български народ. Искаме си правата и своето место в институциите на нашата страна. Господин Георгиевски, кажете ми откровено, в момента, поради много причини, отношенията между България и Северна Македония не са добри, нека така да го кажа. Как това се отразява на отношението към вас? Към българите, които живеят, които имат българско самосъзнание в Северна Македония? Ами след ветото антибългаризма се засили, тъй като го приемат като изнудване, като атакуване на правото им за самоопределуване. Хората тук мечтат за Европа, за работа, за пътуване и виждат България како пречка. И ние, българите в Македония, сме преките претърпевши за техния грех. Но те трябва да разберат, че ние не сме им застанали на пътя, а те самите. Ние, българите, съществуваме в Македония и ветото е единственият начин да се признат нашите права. Добре, последно ви питам. На 18 януари българският премиер Кирил Петков трябва да бъде в Скопие, за да се срещне за първи път в това си качество с своите колеги. Какво послание очаквате от българския министър-председател? Какво искате да чуете от него? Ние искаме от господин Кирил Петров да чуеме, че България е зад вас, да ни каже, че се застъпи за нашите права и ще спази историческата истина на нашия народ в Македония. Ние, ако бъдем пореден път предадени от софийските политици, ще продължим да се борим за нашите права, защото е това заветът на нашите предци. На Даме, Гоце, Тодор, на Ванчо Михайлов. Това искаме да чуем, господин. Добре, Петров. Благодаря ви много. Благодаря ви за този разговор. Това беше Любчо Георгиевски, който е председател на културния център Иван Михайлов в Битоля.